Така, здравейте хора, вие сте на канал Сам Асатриан. И сега ще ви кажа нещо. Как да правите така, че вашето любим човек да ви харесва. Аз познавам едно момиче, което я харесва, но тя знам, че не ме харесва и сега не знам какво да правя. Така, топ 10. Първо, да я подарим цвети. Второ, да я подарим кръстен. Трето, просто да отидем с нея да говорим. Четвърто, да я се извиним. Пето, чао.